Здравейте хора, аз съм FreeKiller и днес съм направил една кандидатура за private сервера Pratoscraft и ето и нея. Така, сега ще ви разведа. Първо започваме ето с тази конушня. Ето така излезе отстрани, тук отзад. И сега ще ви я покажа отвътре. Така. Добре, нещо лагва, не знам защо. Тук съм сложил коне и съм ги вързал за една ограда. И тук съм сложил слама, както виждате, т.е. стено. И тук горе има запаси, ако му свърши стеното. И да, това е от тази конюшня. После стигаме ето до този кладенец. Както виждате, тук съм сложил една секция като кофа. И тук една ограда, нали се едно се спуска и взима вода. И да, ето така изглежда отгоре. После стигаме ето до този фонтан от Cobblestone и Cobblestone Slab. Така, после стигаме ето до тази ферма, която е направена само с пшеница. И тук съм сложил лилии, за да може да ходи. Така, после стигаме до къщата. Добре, нещо лагва много. И ето тук той живее. Така, тук изглежда отстрани, така отзад. И сега ще го покажа отвътре. Така, започва ето така, с андезит, т.е. гранит. И тук съм осветил малко. Тук съм сложил един крафтинг тейбъл, един джулбокс и 3 честа. Тук съм сложил малко печки. И после стигаме ето до това стълбище, както виждате е извито. Има два пътя, оттам и от тук. И тук съм сложил дървета и тук огради. Да. Така. Сега тук съм сложил една секция с не знам какво е това. И тук съм сложил една секция с кактус. И две статуетки с броня. И на едната статуетка има Iron Set, на другата Dama Set. И тук съм сложил малко букшелфове. И тук пак съм сложил секции с цветя вътре. Тук е лево. И тавана е с Stone Brick. И тук отгоре съм осветил пак. И да, това е от тази кандидатура. Ето, тук се излиза и влиза. Също така пътеката е направена от Sandstone, да. И тук съм сложил едни дъски и тук едни фенсове. И както виждате, на всички постройки съм сложил ето тук огради, съм ги направил така и горе една факла. И да, това е от тази кандидатура. Сега ще дам малко информация за мен. Аз съм на 12 години, град Оряхово и се казвам Боби. И да, това беше от кандидатурата. До скоро!